Здравейте, драги приятели! Днеска реших да ви покажа как се работи с Camtasia Studio 7, ако някой не знае. Така, трябва да си имате Camtasia Studio. Добре, ще прекратя клипа, докато ми се зареди самата Camtasia Studio. Ей, сега ще се върна. Ето ми отново. Така, Camtasia ми се зареди. Сега, аз понеже съм си изтрил всички клипове, ще сложа това. Сложа това, да може да ви покажа самото какво означава. Ако е така се увеличава. Така и се увеличава. Сега, от тук ви се слагат текстове. Ето тук ви се дават всички текстове. Ви се дават всички всички. Да, ви го кажа. Всички не мога да го кажа. Така, от Zoom. Послушай се, Джулия, дали... И е така. Пускам го. Например, тук искам да го увелича. Ето тук, например. Толкова. И така ми се увеличава. И така ми се увеличава. Ето. Сега го правя на нормално, за да се изглежда на нормално. И сега... Така, ако го пусна от начало, ще видите. Ето как се увеличи. Ето. Така. Сега от тук аудио, това не го знам аудиото. Тук за сменяне. Така, тук мишката ви. Ето така, например. Кръг. Ето като натиснем, да ми се слага така. Ето тук така. Слагаме така и пак. Така. Ринг. Тук как да излиза ринг. Ринг. За дясното кодче. Така. Ринг и ринг. Така. Тук ето колко бързо. А тук какъв да е цвета, мисля, може би искам да е такъв. Да е такъв. Така. Може тук цвета на ринга. Цвета на ринга. Тук как... Така, тук даваме надолу, да видим какво е долу. Ето тук. Така. Сега това са ви само едни уроци. Това тук вече не знам и това не го знам. Рекорд камера, това не го знам. Тук камерата. Еми тук си избирате, например, така искам да ми... Това искам да го сложа. Тук в началото. Вижте. И отдолу да сложим едно аудио. Това аудио, например. Ето, от тук да сложим песента. Ето, и така се пуска песента.
Това беше първият урок. Надявам се да ви е харесал. Довиждане!